Здравейте! Ние ще играем Free Kick Challenge. Целим гради първите двама, които целят, че са в отбор, направих свободни. Ай, сега Влади цели. Полека да не ме умериш да ти сваля телефона. Сега Влади ще снима. Чек, ама трябва го такова ми на пауза, защото е само 3 минути ми трябва. Перед не можа да оцели, гледай сега. Ооо! Давай Живко, цели. Айде, жива. Аз съм целял, тъй че... Сука, блядь! Чакай малко, искам да ви кажа едно нещо. Това е първа част, трябва да спрем клипа, който като се разберат отборите. И да може да се изтрия някои клипове. Сука, блядь! Ще идем хуй за обяд. Аз си Живко!